Възраждането е изключително важен период в живота на хората. Какво е това възраждане? Какво е възраждане? Какво значи, Мирела? Време от миналото. Време от миналото, но с какво се характеризира? Защо го наричаме възраждане? Зори? Защото все едно започва ново време, нов разцвет, така да Нов се каже. разцвет. Така, кой ще излезе на дъската и да покаже кои са тези на първата картина и защо те са поставени тук? Кои са тези? Кой знае? Кои са? Кажи, Марти. Двамата брати Кирил и Методи. Точно така. Какво са направили двамата брати Кирил и Методи? Създали са азбуката през 855 година. Което е кой век? 9. 9 век. А възраждането през кой век започва в България? Колко? 18 век. 18 век. Досеща ли се някой защо Кирил и Методи, които са написали азбуката през 9 век, са тук на тази страница при възраждането? Защо? Мария? Защото това счита като нещо ново и това е много голям напредък в самия разцвет. Защото това е азбуката, без която нямаше да има възраждане и без която нямаше да се напишат книги. Кой ще излезе да каже какво вижда на втората картина? Ая? Паисий Хилендар. Излез отпред. Покажи го. Ето го, той е написал история северно-българска. През коя година е написал? 1762 година. Което е кой век? 18 век. 18 век. Спомняш ли си къде е написал той история северно-българска? Къде е завършил? Къде е започнал и после къде е завършил? Къде да е започнал? Не се сещам, но знам, че в Гърция, после на остров Атрон е завършил книгата. Точно така. Значи, Паисий Хилендарски е започнал да пише история северно-българския в Хилендарският манастир, а по-късно е завършил в Зографския манастир. Къде се намират двата манастира? В Гърция. В Гърция на полуостров Атон. Страхотно. Това на тази картина кой е? Кой е Дея? Васил Априлов. Излез да ни разкажеш каквото знаеш за него. Защо той е свързан с българското възраждане? Какво е направил Васил Априлов? Васил Априлов е свързан с българското възраждане, защото той е създал първото училище в Габрово. Спомняш ли си през коя година е станало това? 1835. Какъв е бил Васил Априлов? Учител ли е бил? Писател ли е бил? Спомняш ли си? Не, той е богат българин. Така. И защо тази гимназия сега носи неговото име, нарича се Априловската гимназия в Габрово? Защо? Какво е направил като е богат българин? Защото той е подпомогнал за строенето и даване на пари. Така. Само, че това е кой на картината. Тя ни разказа всичко за Васил Априлов и за Габровското училище, тази точната година, но кой е това име? Това е Петър Берон. Излез ни, разкажи малко за него, за Петър Берон. Васил Априлов ще го видим на следващата картина. Петър Берон е писател, който е написал първият български буквар, наречен Рибния буквар. Така, наречен Рибният буквар. Защо се нарича Рибен буквар? Защото това бил, така да се каже, първия буквар със светско начало. Съдържание. И вътре това е нещо като днешните енциклопедии, в която има знания по всички. За всички предмети. Точно така. Се нарича Рибен буквар, защото В началната страница е нарисувана една риба. на последната страница има кит и делфин. Не мисля, че беше някъде ми съвети главата 1824. Точно така, 1824, чудесно име. И сега ще продължим